Здравейте! В това видео ще ви покажа как се добавя Windows 7 клиент към домейн. За целта от домейн контролера трябва да се стартира инструментът Active Directory User and Computers. Това става като от старт менюто изберем Administrative Tools, след което Active Directory User and Computers. Изчакваме да се зареди. Така, след като вече се е заредил Active Directory, може да видим създадената от нас структура. В случая съм създал Organization Unit BG. В него съм създал София, Варна. Като във Варна съм създал Organization User Computers и Users. Както може да видите, в момента има два компютъра и един потребител. За да добавим нов компютър е необходимо с десен бутон. Избираме New Computers. Въвежда се името на компютъра. В нашия случай ще бъде Client 2. Сега в User or Group може да избереме конкретно кой ще има права да добави този компютър към домейна. За да ви демонстрирам с вече създадения от мен юзър, ще го направя с него. В случая е Филип Йорданов. Така. Изчакваме малко. Виждаме вече създаденият от нас компютър се появява. Десен бутон Properties. Може да видим, че в Operation System все още няма никаква информация. Тази информация ще се появи след първото логване на компютъра в домейна. Сега вече може да отидем на работната станция. Това е нашия Windows 7 клиент. Ще ви демонстрирам, че този компютър все още не е част от домейн. Както виждате, в момента компютъра е логнат с локален администратор. Следващата стъпка може да проверим дали имаме връзка с домейн контролера. Виждаме, че всичко е наред. Следващата стъпка е от старт менюто в компютър, десен бутон Properties, секцията Computer Name, Domain and Work Group Settings. Избираме Change Settings. След което на Computer Name избираме бутона Change. Сега има възможност да дадем име на компютъра, което вече съм направил. И за да бъде добавен този компютър към домейна, избираме Member of, слагаме отметка на домейн и като въвеждаме името на домейна. След като натиснем бутона OK, се изисква потребител, с който да бъде добавен този компютър към домейна, което направих по-рано. Ако не сме задали конкретен юзър, това може да бъде направено и с домейн администратора. Изчакваме известно време и ни се изписва Welcome to LSS Local Domain. След което е необходим рестарт на машината.
След като сме рестартирали компютъра, вече може да се логнем с Domain User. Това става като изберем бутона Switch, Other User. Вече виждаме, че логонто се е променил на нашия домейн LLS и се логваме с нашия Domain User. След като вече сме се логнали домейна, ние имаме права до всички мрежови ресурси, които са предоставени от нашия домейн. Благодаря за вниманието.